Здравейте и добре дошли на кафе. Днес ще ви срещнем с автора на оригинална концепция и подход за диагностика, лечение и профилактика на различни заболявания, някои от които са смятани за нелечими. Повече вижте в следващия материал. Аз не лекувам, аз помагам на хората да се излекуват. Това е девизът на професор доктор Ашот Хачатрян, член на 3 академии на науките, заслужил изобретател на Европа и Русия. През последните 30 години над 40 000 пациенти са били лекувани в медицинския център на професор доктор Хачатрян в Новосибирск, включително от такива тежки заболявания, като захарен диабет втори тип, дисбактериоза, паразитни инвазии, алергия, бронхиална астма, желязодефицитна анемия, синдром на хроничната умора, запек, неспецифичен язвен колит, рехабилитация на онкологично болни и болни след инсулт, аутизъм, полиартрити, остеопороза, раздразнителност, депресия, мигрена, болести на Паркинсон и Алцхаймер и други. Професор доктор Ашот Хачатрян е роден през 1956 година в Ереван, Армения. Завършва Еревански медицински институт, след което се премества в Новосибирск. Професор доктор Хачатрян е получил множество медали за научната си дейност, автор е на 6 монографии, повече от 300 научни и научно-популярни статии, повече от 60 авторски свидетелства и патенти, получени в страната и чужбина, повече от 20 рационални предложения с голямо значение, приети за използване от Министерството на здравеопазването на Русия. Изобретенията му са получили много награди и името му вече е известно далеч извън нейните граници. Днес го представяме и на вас сега на кафе. Приятно ми е да поканя професор доктор Ашот Хачатрян. Здравейте! Добре дошли, заповядайте. Заповядайте. С чай съм решила да ви посрещна. Ей така, на чай да си поговорим за здравето на хората. Казвате нещо много интересно, че вие не лекувате хората, не лечите людей, а им помагате вы им вылечиться самим. Да, това наистина е така. Защото аз смятам, че човечески организъм е съвършено създание, което е създадено от Всевишния и в което всичко изначално е предвидено. Там стават много сложни биохимически, физиологически процеси, които не могат да бъдат възпроизведени нито от един учен. Дори част от тях не може да бъде възпроизведена. На вас ви известен такъв изследване на кръвта, хемосканиране. Показвали сме при нас капка кръв. Показвали каплю крови у нас передачи. И сте виждали какво се случва в тази единствена капка кръв, какъв живот тече там. И от тук може да разберем, че щом в една капка кръв има такива процеси, какво се случва в нашите клетки, в нашите органи, в нашия организъм. Това е една машина, цял завод. Това е цяла държава. Я понимаю все это, но вы врачи, когда это машина испортится, ваша задача ее лечить, ее починить машину. А вы говорите, что вы помогаете людям самому починить машину. Човешкият организъм, в него трябва да се влиза много внимателно. Както човек влиза в храм, да се намери причината, да се премахне причината, да се възстанови физиологическите механизми, които са били нарушени в резултат на жизнената дейност на тази причина, да се пусне отново физиологическия механизъм, за който говорих, който е бил вложен, който е бил нарушен в резултат на дейността на тази причина. И по същия начин внимателно да се излезе. Организма сам ще си върши работата. Просто трябва малко да му се помогне. Добре, как стигате Хорошо, до как вы доходите до причины? Симптомы – это знак причины.
Много често ние на този знак на причината не обръщаме внимание. Например, обикновено нещо, главоболие. Всеки има главоболие. Но често ли се замисляме защо ме боли главата? Нямаме време за това. Ние веднага взимаме таблетка. Съвременният човек няма време. А това е сигнал, че нашия организъм да обърне внимание. А ние не обръщаме внимание на организма. Нямаме време да се занимаваме. Но как да ходите да причина? Потому що симптом главоболие. В основата може да има много причини. В основе може да имате много причини. Как подходите към пациента? Говорите си с него? Какво се случва? Говорите ли вы с ним? Что происходит? Значит, Ако говорим за главоболие, много често много хора имат такава диагноза мигрена. Това се смята неизлечимо заболяване, което човек трябва през целия си живот да си го заглушава с някакви лекарства. Но всичко има своя причина. И една от основните причини на всички подобни състояния в нашия организъм, това е вътрешната интоксикация, която се случва в организма. Това може да стане както в резултат на нарушаване на физиологически механизми, които са в организма, и в резултат на действията на различни пришелци като паразити в нашия организъм. Приемането на лекарства влошават състоянието на нашата микрофлора и започва все по-голяма интоксикация, все по-големи главоболи и все повече лекарства. Практиката ви какво показва? Има ли някаква обща първопричина за повечето здравословни проблеми? Разбрах, че в стомаха се корени една от причините, нарушена флора, но има ли нещо друго? Вие за паразитите преди малко така мимоходом казахте нещо. Повече от 30 години се занимавам с практическа работа. През мен са минали повече от 40 000 пациенти с най-различни заболявания. Не са имали само с захарен диабет или само с алергия. Идвали са хора с букет заболяване. Кръвно налягане, алергия, захарен диабет, астма, синдром на хроническата умора и най-различни други. Изследвайки ги и провеждайки лечение на тези болни, аз стигнах до извода, че ако вземем детската възраст, т.е. дори най-раната, когато детето още кърмаче, когато кърми, причината на всички детски заболявания, а те са главно две групи: атопически дерматит, когато кожата, диатез по-рано се казваше, и втората група, това са имунодефицит, когато детето често работи 2-3 пъти през всеки месец. 2-3 дни ходи на детска градина и 2-3 седмици си е вкъщи. Това е различни бронхити, присъединяват се астматичен компонент и става на бронхиална астма. Стигнах до извода, че причината, единствената причина, основна причина на всички тези детски заболевания се явява дисбактериоза. Възстановявайки микрофлората. Имунитета знаем, че се ражда в стомаха, така че ако имаме дисбактериоза, това значи, че се срива тотално имунитета ни. Тогда нарушается весь имунитет. Понимаете, ребенок рождается с стерильным кишечником. Детето се ражда с стерилен чревен тракт и първите бактерии той трябва да ги получи от майчиното мляко. И тези бактерии, когато ги получава, те включват нашата имунна система. Но ако те не се получават, защото може би майката ги няма, това е при децата. При ранни възраст. У зрелых индивидов, когато все още не
са преминали при нормално хранене на възрастните. Това се случва след 6-ти месец, когато те преминават нормално хранене. За съжаление, един от първите продукти, който дават на детето като полезен продукт, това е рибата. Да. Это так. И паразитов очень много. В рибата има много паразити. Да, их сотни тысяч, может быть. Това може би ако едем суши, едем сурова риба, но ние не едем суши. сырую рыбу, как суши, тогда так много бактерий. Мы обычно детям не даем такую рыбу. Я вам сейчас все скажу. Всичко ще ви обясня сега. Паразити има много. В кишечнике. Те са и в чревния тракт, и в различни органи и така нататък. Всички тези паразити, те не са чак толкова със силно влияние върху организма, като тези малки милиметрови паразити, които ние получавам при всички морски продукти, риба, кальмар, всичко, което плува в реките, езерата, морета и океаните. Това са малки милиметрови паразити, които вместо поеме заедно с рибата, те преминават през 12-пръсника в жлъчните канали, в черния дроб. Те там се свързват, започват да растат, превръщат се в зрели индивиди и могат да живеят там от 40 до 60 години. Но тъй като черният дроб в нашия организъм е по своето значение, колкото и на сърцето, сърцето всъщност е една турбичка. А черният дроб е химическа лаборатория, където всичко става, изработва се всичко. И представете си, в тази лаборатория се заселват тези разбойници, които започват да разрушават всичко. И за това, като следствие на тези паразитози, могат да имат най-различни разпространени хронични заболявания, като хипертония, захарния диабет, язвената болест на бронхиална астма, всякаква алергия, проблеми с кожата на жените, които няколко пъти ходят през седмица да си чистят при козметолог кожата, изпадат косите, все это из-за паразитов. Да, бесплодие может быть, утомляемость, уморимост, раздражение, депрессия, диария и запик, артрит, полиартрит, мигрен, остеопороза. И может закончиться раком печени. И всичко може да свърши с рак на черния дроб. Първичен рак на черния дроб. Добре, това значи, че трябва да се откажем от рибата. Это означает, что мы должны отказаться от рыбы. Это означает, что да. Да. Потому что на сегодняшний день защото към днешна дата рибата полезный продукт, уже не полезный, я уже не говорю бесполезный продукт. Аз не казвам, че е безполезен, аз казвам, че е опасен продукт. Потому что помимо 4-5 паразитов, которые там паразита, които там, това са черви, там 100% зашкаливает количество тяжелых металлов. Там има огромно количество на тежки метали. Обследовали изследвани са считающихся экологически чистых озер мира. Екологично чисти езера по целия свят. И рибата, която живее там, в тези езера, са ги степенували с концентрация на солите на тежките метали. Представете ли си какво става в океаните, където всичко е залито с нефт, къде отива нефта? Като изключим тежките метали, ние сме говорили за това наистина, че в Световния океан вече повечето от рибите, особено много обичани като риба, там са много тежки метали има в месото, но термичната обработка не унищожава ли паразитите? Вот этих паразитов не убивает. Для того, чтобы убить этих паразитов, надо жарить рыбу, трябва да се пържи рибата, да стане на чипс, да се яде с кости, трябва да се вари до така степен, че изобщо не остане риба, трябва да се соли толкова много, че не може да се поема. И рибата представа
продължава да бъде продукт за хранене. А сушито си е чиста смърт. Трудно ли се диагностицират тези паразити в черния дроб, които казахме, че попадат най-често от риба, морски продукти, речни? В това се състои сложността, че е много трудно да бъдат открити. В Русия, например, те се откриват чрез изследване на изпражненията на глистите. Има клиническо лабораторно изречено диагонално зондиране. Поглъща се тънък зонд, взима се жлъчка и се изследва жлъчката и се виждат яйцата на тези паразити. Но това откриването по този метод е 25-30%, защото това са живи същества. Когато те живеят в нашия организъм, те се стараят да направят така, че да не могат да бъдат открити. Какви са методите за изчистване на паразитите? От черния дроб и от дебелото черво, където разбрах, че най-често също се настаняват? Имаме разработена комплексна методика, моя авторска методика, която включва 4 патента. И тъй като следствие на жизнената дейност на тези паразити, ние се срещаме с различни клинически заболявания. По време на това комплексно лечение, ние се стараем не просто да избавим човека от тези паразити, да прочистим черния дроб, но и да възстановим механизмите, физиологически механизми, които са били разрушени от тези паразити и които са довели до развитие на различни хронични заболявания. На сегодняшний день разработан 12-дневный курс. Разработили сме до ден днешен 12-дневен курс на лечение. През първите 5 дни това са специална подготовка и за изгонване на тези паразити. В основата на протокола на нашето лечение се намират електрохимически активирани минерални разтвори, които сами получаваме по определена технология. Използвайки тези минерални разтвори, през първите 5 дни ние прочистваме организма от токсини, отслабваме тези паразити. Тези разтвори много добре влияят и на други процеси. Само като изпият разтвор, различни чревни нарушители и бездомни препарати. Дават се препарати, които засилват дейността на жлъчния сок. Фитопрепарати са включени. По-късно се извършва унищожаване на този паразит, който се намира в жлъчния поток по определени фармацевтични начини с препарати фармацевтични. По-нататък ги извеждаме труповете на тези паразити от жлъчните канали с определени жлъчни препарати, които усилват дейността на жлъчката и с друг минерален разтвор, който много добре прочиства жлъчните пътища. През това време, по време на подготовката и по-точното лечение, през цялото време провеждаме очистване на чревния тракт с същите минерални разтвори и правим просто нормални обикновени клизми. Кишечника.
По-нататък се извършва рехабилитация. След като сме премахнали всичко това от организма, започваме генералния ремонт, както го наричаме. Минералните разтвори, които поемаме, те започват да поправят клетките, които са били нарушени. Те започват сами да работят, да се възстановяват. Освен това, ние да култивираме специална микрофлора, култура, която се състои от 14 различни щамове на полезни бактерии. Практически това са съвкупност на всички бактерии, които заселват нашия организъм. По определен начин ги култивираме и ги населваме в дебелото черво. Възстановяваме физиологическото начало, за което ви казах. Просто го довеждаме. Искам да видим един ваш пациент, който е... Да ни каже как се чувства след тази терапия. Той е с тумор. Да видим какво ще ни разкаже. Голяма част от терапията на професор доктор Хачатрян се основава на водата и нейните свойства. По този начин ние не въвеждаме нищо чуждо в организма си, който винаги ни се отблагодарява, щом не сме в противоречие с природните закони. По време на 14-дневната ми програма сега почувствах страхотен прилив на енергия. На 8-я ден започнах да се будя в 5 часа сутринта, което е нетипично за мен, и бях зареден с толкова много енергия, че дори не знаех как да се справя с нея. Терапията ми включваше както прием на вода с различен заряд, така и бани и спа процедури също с различна степен на активация на водата. Не зная дали ще успея на 100% да се справя с проблема с тумора, за да избегна операцията, но дори да се реша на тази крайна за мен мярка, се надявам туморът тогава да е много по-малък. Виждам доста добра динамика в намаляването на размера му и знам, че това ще улесни както работата на хирурзите, така и възстановяването на организма ми. Всичко това е в резултат на усилията, които полагам чрез природните методи за лечение, и смятам, че тези резултати ще бъдат доста устойчиви във времето. Интересно нещо разказва този човек. Виждаме обикновени неща на вода. Съвсем тази вода е много прословута ваша. Тя е ваш патент, специална вода. Какво представлява тази вода? Нашата заслуга се състои в това, че ние получихме от вода лекарство. Различни... Това вече не е вода, минерален разтвор, който притежава различни свойства. Едните разтвори са антисептически, антибактериални акти, паразитални, дезинфекционни свойства. Другите имат стимулират имунната система, възстановяват организма. Като използваме съвместно при различни състояния едни или други разтвори, ние достигаме много добри резултати. В дадения случай болния има много рядко тумор, хемотектом. Този пациент са искали веднага да го оперират и това се е предполагало да бъде много тежка кървава операция. Трябвало е да се отстрани всичко на шията. След като, как той казва, след 12-дневен курс на нашето лечение, неговият тумор 2 пъти намалява. Той тумора става по-мек и подвижен. Ние не казваме, че сме решили проблема на тумора, но ние сме улеснили работата на хирурга и най-важно и за пациента сме му подобрили състоянието. Операция ще бъде съхраняваща органите, по-съхраняваща органите. Добре, чух, че водата, която се ползва, става с различна минерализация. Ние имаме много минерални води в България. Не са ли полезни да се ползват тези води? Изследва с помощта на определени прибори дадени характеристики на водата, които за съжаление не
се взимат предвид при изследването на водата. Когато се прави изследването на минералната вода, този показател го няма. Разглеждат се различното съдържание на солите и pH се разглежда основен или киселин pH, но има друг важен показател – окислително-възстановителен потенциал, которые определяют именно его действительно характеристику лечебную. Той определя лечебната характеристика на дадената вода. За да стане по-ясно, ще ви кажа, ние знаем, че се състоим от вода. 60-70% вода. И тази вода, това не е водата, която пием водата в нас има определена характеристика, тя е структурирана. Она щелочная. Тя е с основно съдържание. Ние сме с основно... Всички наши течности, освен стомашния сок, са основни. Това говори, че в организма на човек всичко е предвидено, защото в основна среда не растат бактерии, вируси и най-вече злокачествени клетки. Как происходит закисление нашего организма? Тоест трябва да пием алкални води, които да алкализират средата. Щелочные воды. Вот когда мы будем есть щелочную воду, то мы помогаем организму поддерживать этот щелочной баланс, потому что вот кислая, поддържа алкалния баланс. Всичко, което ядем е кисело, продукти на кисело дейност е кисело. Помимо щелочного, но освен алкални води, трябва да пием вода с отрицателен заряд, защото нашата вода има отрицателен заряд. И това също не е случайно. Отрицателният заряд е и този на антиоксидантите. Това са вещества популярни вещества. Но как действат те? Много хора не знаят. Тези антиоксиданти, като витамин А, С, Е, на внешней оболочке имеется электрон. Покривка, те имат електрон. Тоже слышали свободные радикалы. Значи, чуваме за свободните радикали. Това са токсини, това, което ние дишаме. Факт че използваме електронни телефони и така нататък. Това са вещества, които имат положителен заряд. И те, когато попадат в организма, те имат една единствена цел да се присъединят отрицателния заряд и да не се неутрализират. И те могат да го вземат само от нашите клетки. И те се насочват към нашите клетки с цел да вземат този електрон. Когато пием антиоксиданти, те дават този антиоксидант. Всяка секунда повече от 100 000 клетки атакуват нашите клетки. Тоест, нужни са много антиоксиданти, за да ги неутрализираме. Това е невъзможно. Естествено, определена част на нашите клетки страда от това. Клетките дават тези електрони, но това е защитен механизъм. Те не умират. Като батерия. Тя постоянно се разрежда и клетката вместо да работи нормално, тя започва да работи по-бавно, не се справя с обменните процеси, започва да става кисела и започва да се разболява. В органите, където има хроничен възпалителен процес, зарядът да е намален от нормата, т.е. не е минус 80, минус 100. В хроничните възпалителни заболявания спада до минус 40 или минус 50. А при онкологични заболявания стигат до минус 30. Колкото повече се насочваме към плюс, толкова повече се приближаваме към смъртта. Всичко живо има отрицателен заряд. Всичко мъртво има положителен заряд. Тоест ние вкарваме живот, вкарвайки вода с отрицателен заряд, така ли? Принимаем воду с отрицательным зарядом, мы вводим жизнь в наш организм. Да, мы заряжаем. Не зареждаме нашите клетки. Тази вода, обикновената вода, можем да измерим. Тя има плюс 250, плюс 300 миливольт. Айде да станем с вас наистина да направим измервания. Ето там имаме вода. Даже с някои от тези уреди ли ще направим измервания? Само ми кажете, колеги, тази тук каква е? Круме, тази вода минерална ли е? Която е вътре? Обична е вода. Не, обична, сега ще сипа от чешмата.
Ако искате, може да дойдете при мен. Така. Тази е вода от чешмата. Ето вода е изпод храма. Нека да измерим. Давайте измерим я. Така. Вот, пожалуйста, плюс 237 и Плюс повышается. 237 и се увеличава. А колко трябва? Плюс. А сколько должно быть? Да, лошо. Ние търсим отрицателен заряд. Значит, 237. все, в основном, все воды в мире, да, они заряжены положительно. От плюс 250 до плюс 500 плюс 250 до плюс 500. В маленьких, и много редких районах мира, где течет природная минеральная вода, тече природна минерална вода с отрицателен заряд. Където това е установено, където хората пият такава вода, там се наблюдава голямо количество дългожители. Това е естествен процес. Вот вы пьете, мы отрицательно. Чакайте, искаме една минерална да измерим, ако не е проблем. Тази минерална трябва да е по-добре. Минеральна. Какая е, няма да кажа, защото е реклама, съжалявам. Да, не будем упоминать какая е точно. Та е по-малко. Ну вот, это заряжена меньше. Она уже тя стига, да, тя е в по-добро състояние. Да. Крумче, после да ми кажеш от коя точно сме взели. Плюс, но не много. Плюс, но не много. Добре. Добре. Дайте сега тази една специално донесена от вас вода, каква е, ще ми кажете? Вы принесли специальную воду, какая это вода? Это уникальная вода, которую я случайно обнаружил. Която случайно съм открил. Я думаю, что болгары тоже об этом не знали. Дори българите не знаят. Известно, что у вас есть город Кюстендил. Вие имате град Кюстендил. Да, известно, что че все время там през цялото време римските императори са ходили за профилактика и да се лекуват. Въпреки, че в България има много минерални води, но те са ходили точно в Кюстендил. Те не са знаели защо, но те са чувствали, че тази вода им влияе много добро влияние и им помага повече от другите води. Това е кюстендилска вода, която е преминала през определена обработка. С помощью аппарата. Нет, но она сама имеет отрицательный. Почему обработали? Потому что сама кюстендильская вода, она сероводородная. Сероводородна. Тя мирише на сероводород. И затова не е приятно да се пие. Затова тя се използва за външни процедури. Но след обработка, чрез нашата апаратура, може да проверите мириса й. Да, въобще не мирише. Въобще не пахнет. Аз се знам кюстендилската вода, защото ме съм ходила често там, но тя наистина мирише много неприятно. Она пахнет очень неприятно. Но если вы сейчас попробуете, почувствуете, что сероводород там вкусовые качества есть. Че има все пак сероводород в нея. Да, тя да. Наистина не мирише, но она не като... пахнет, но когда пьешь, она... А може ли да измерим нея? Можно ее измерить. Да видим. Видите, минус. Тя е отрицателна. Тя е отрицателна. Отрицателна. Тя с много особен вкус, наистина. Очень особый вкус. Ще изпие нищо, че е с неприятен вкус. Вот это как раз, это вот та батарейка, именно това е тази батерия, если вы будете пить эту воду, она пойдет и будет заряжать ваши клетки. Тя ще зарежда вашите клетки, а не да ги разрежда като тази вода. Добре, аз искам да вземем тази от чешмата, която беше, и знам, че има един уред, с който можем да променим по някакъв начин за няколко минути. Да я... Не знам дали може да стане съвсем отрицателно, защото беше много високо нивото и на положителното. И там ли ще го направим? Къде искате да го направим? Айде тук, за да гледаме какво става. Това е уред ваш патент, който... Ето устройство ваш патент. Така. Тя ще трябва да поостане. Много ли? Да изсипа ли? Добре, няма проблем. Така. Толкова добре ли? Это достатъчно столько воды. Така.
Айде да видим сега какво ще покаже. Трябва около 3 минути, знам да... Какво става? Как точно става това? Показывает уже 234, то есть так и было, 230. Да. 236, Докато чакаме да се случи... Кажете ми какво се случва в момента. Что происходит в сущности? Расскажите, пожалуйста. Значит, здесь идет процесс на электролиза. Здесь около тези два електрода започват да се изработват отрицателни иони на водород. Това са... Тоже, к сожалению, вот именно этот отрицательный ион водорода този отрицателен ион на водорода осигурява отрицателния заряд на водата в нашия организъм. Ние получаваме вода близка до тази в организма ни. Освен това, тук има още един електрод, който обезврежда всичко лошо, което се намира в тази вода. Той неутрализира тежките метали и така нататък и обогатява водата с А колко време ще остане отрицателно заредена? Сколько времени она останется отрицательно заряжена, эта вода? Да, сколько времени? Значит, вот этот прибор... Трябва ли веднага да изпием или ще остане по-дълго време? Этот прибор поэтому и создан как индивидуальный. Като индивидуален прибор. Потому что оно очень нестабильно. Всичко е много нестабилно. Поэтому вот вы сделали и сразу, чтобы веднага, щом го направи, трябва да се пие. Но вот, допустим, вода, которая других наших установок, самая большая где-то други установки може да издържи не повече от едно денонощие. Это тоже физиологично. Това е също физиологически. Минерални води. Минералната, когато отиваме да пие минерална вода от източника, въпреки че тя е положителна, тя има енергетика. Това е също живо. Докато тече в руслото си, тя е жива. Но щом я вземем оттам, тя започва да умира. И след едно денонощие тя е вече мъртва. Колко често е добре да пием такава вода? Как часто мы должны пить такую воду? Заменить вот ту воду, это трябва да заменим просто обикновено. Няма ограничение, така ли? Это вот просто вода. Това е просто. Но то, чем мы лечим, это естественно не это. Там более сильные. Это уже лекарства, поэтому там надо дозировано, там трябва да се пие и так далее. Вижда ли се вече някаква промяна или ще трябва да изчакаме още малко? Какое-то изменение уже? Ну, она уже... Добре, работи, виждам машинката. Ще видим една реклама и след това ще видим резултат. Увидим рекламу и... Зарежда много интересно ми стана това, което се случи по време на рекламата, защото изпищяло реда, с който се опитваме една много силно положително заредена вода да я превърнем в отрицателно заредена. И то се случи. Започна да пищи машинката и сега показва минус 240. А вы попробуйте сейчас, возьмите воду обычную и вот эту, попробуйте на... Опитайте ги какъв е вкус обикновената вода и тази. Моята тук, която пиех, и ще опитам тази и тази. Это та же вода, минеральная? Това е същата вода. Обичайният вкус, който съм свикнал. Да, обичный вкус, к которому я привыкл. Не е такъв вкуса като на кюстендилската. Вкус отличается от кюстендильской воды. Не е такъв силен, неприятен. Сильный, неприятный. Нет, это же... Да? Но изменился вкус? Он стал много мягче, малко, да, по-мекче, точно така, да. Но като цяло не е неприятен, приятен вкус. Приятный вкус, да. Да, очень хорошо вот, изменяется вкус других напитков. Чай, кафе. Също можем да влияем и на тях, така ли? Да си можем также на них влиять. Да си направим чай отрицателно зареден или кафе. Вот это, между прочим, вот все ионизаторы, которые существуют, они
для того, чтобы ионизировать только воду. Те ионизират само вот это вода. единственный ионизатор, который может быть... Другите напитки. Да, любые воды, содержащие... Не смея да попитам за алкохол. Я не смею об алкоголе спросить. Да, и алкоголь тоже, причем при этом и при това, мною был проведен эксперимент. Аз проведох експеримент, при употреблении большого количества алкоголя, которое активирован алкохол. На следующий день на другия ден нямаше никакви странични ефекти. Главата доктор, отново почва да ми става симпатичен. Вие снова начинаете становите симпатични. Шегувам се. Сега ми е интересно да направим един експеримент. Да измерим плодове или зеленчуци, току-що откъснати. Да видим при тях какъв е заряда. Отрицателен, положителен. Аз изпратих моя репортерина в една градина, която е точно до студиото ни, за да набере свежи зеленчуци. Тя знае, че имам нужда от нея. Колеги, Инка, здравей, мила. Имаме ли връзка с Ина? Ина, айде да видим. Здравей, Гала. Здравей. Знам, че с един от нашите гости днес в студиото ще правите специален експеримент и ще имате нужда от възможно най-прясно набраните плодове или зеленчуци. И като твой съвестен репортер, в момента се намирам в една напълно екологична градина, близо до нашето студио в Нови хан, за да мога да ти набера и донеса желаните продукти. Избрала съм ето тук няколко домати, които са отглеждани в изцяло природна среда, без никаква тор и знам, че ще ти свършат идеална работа. Ето този. Още един. 3 домата, мисля, че ще са ти напълно достатъчни. Идвам само след броени минути. Няма минути, тича Ина. По-бързичко ми трябва от минути. Какъв очаквате да е заряда на един прясно откъснат зеленчук или плод? Какви ваши ожидания о заряде свежесорванного фрукта или овощей? Значит, я уже отметил, что все живое, касается и человека, това се отнася и към хората, и към плодовете, животните, растенията. Всичко живо трябва да е отрицателно, да е заредено отрицателно. Всичко мъртво е заредено положително. Я думаю, но это зависит еще от овощей, потому что това зависи от зеленчуците. Обладает еще таким кислым pH или слабо кислым. Този зеленчук има кисело pH, ще има ниско ОВП, но може би няма да стигне до отрицателно. Например, у огурца там краставиците минус 60 или 70. Тиквата също е отрицателна. Или тиквичките. Помидор, честно говоря, я еще не измерил. Не съм мерил домати, но сега ще ги Сега ще видим, ще ми е интересно и на мен. Айде бе, колеги, Ина. Нали е до нас? Инка, давай. Вот сейчас. Здравейте. Нали домати? Носа доматите, но се изкуших да наберем малко свежи тиквички. Имаме и тиквички и домати. Дайте и тук да гледаме отпред. Само ще махна Крумче, ще ми помогнеш и да махнем ето тези чаши. Така. Слагай там да видим какво ще мерим. Там ли или тук? Айде, ако искате пък там. Дайте да отидем там. Доктора каза там. Не знам, доктора ще избере. Дай да видим какво. Тиквичка или домат? Ето тази. Помидор или кабачок? Трябва да отрежем ли? Това няма да е трудно, защото течности е едно пък. Не трудно ли будет, потому что одно дело мерить жидкость, а другое измерять овощи? Погледни отрицателно! Браво, добри си набрала! Браво, мила моя! Да. Искам да направим един експеримент, обаче мога ли, доктори, да извадя в хладилника? Трябва да имаме, не знам дали тиквички, домати, сигурно си. Имаме ли тиквички? Я извади тиквички, които са живи, да станат. Дай първо откъсни да видим, тя може да си е жива. Една, която не е откъсната скоро, тиквичка. Кабачок, который не сорван скоро. Но пък го държим в хладилник. Но он преди колко? Не знам точно колко. Крумче може би не е съвсем скоро. В хладилника стои. В холодильнике может быть несколько дней. Хладилникът държи ли го здрав? Държи ли ги живи? Холодильник помогает им остаться живыми? Помогает. Сейчас посмотрим. Щом помагает, трябва да ги държим отвън, Крумче, за да видим. Тая се оказа по-свежа от теквици днес. Плюс? Плюс, да.
Това наистина е впечатлението плюс, да. И се повишава плюса, да. Хем, погледни, тя е все пак сочна. Ето, веднага пусна сок, не е някаква стара тиквичка и въпреки това, веднага е положително заредена. Хотя не стара, е кабачок, но положително. А тези са живи? То есть, смотрите, вот сутки, двое суток. Это тоже живое существо. Това е също живо същество. Вы его оторвали. Вие сте го откъснали. Вот цветок, розу, очень хорошо. Розу, если оторвать, не поставить в воду, а просто положить. На глаза положить. Вот так же по същия начин е тиквичката. И представьте себе, что мы кушаем. Това щях да кажа. Ние си мислим, че едем зеленчуци, плодове и че се храним здравословно, а факт, че те са престояли вече ден-два, означава, че вот вы думаете, труповете на растенията. Да, очень популярны много са вот популярни эти свежевыжатые соки. Тези сокове фреш. Фреш. Да. Вот мы пьем свежевыжатые соки, думаем, что это все полезно, хубаво. Свежевыжатый сок полезен, когда мы делаем изтискваме от прясно откъснати плодове. Добре, да и на попита нещо, все пак има ли начин да съживим един... Какой-то способ съживить что-то? По-стара тиквичка или дома да направим... Сделайте сок. Добре, само да те видя, като питаш. Да, те са измити, Лица ги прибира винаги измити в хладилника, така че направо може да ги слагаш. Они вымыты, так что можно делать из них сок. Нет, это свежий, да? Не, тази е свежата. Онази е стара. Тази от хладилника. Тази е свежата. Айде да те видя. Така е слагам направо. Мъртвата съживяваме, Ади. Искаш ти да сложиш една мъртва ли? Така. Айде да видим. Нищо не... излиза. Аз взема една фляшка. Още една. Да го изсипа. Служи още една, давай. Така. Тази, нали беше? Мъртва е, само тази сме разрязали от пресните инка. Ето тази. Двете ги извади от хладилника мъртва. Това достатъчно? Да, достатъчно е, стига. А къде ни е уреда, с който можем да... Къде е наш прибор? Взех чашка, само че виждам, че още. Така ще направя. Аз ще сложа друга чашка. Нищо. Ето. Сега трябва да остане няколко минути и ще видим как ще се случат тук нещата. Мы оставим его на несколько минут и посмотрим, что произойдет. Айде да видим, започва да действа, както при водата, нали? Добре, защо само течности, докторе? Не може ли да си някак си да си направим с отрицателен заряд? Плодове, зеленчуци, месо, работи, които не са течност. Ну, это надо пойти в огород, где това трябва да се отиде в градин, където нашето момиче и просто трябва да ги ядем на място. Аз разчитам на вас да направите уред, който не само течности, а и други продукти прибор, который возвращает жизнь не только к жидкостям, но и различным фруктам, овощам. Есть, значит, возможность. Има възможност. Вот есть бытовые ионизаторы, битови ионизатори, които създават тази ионизирана вода. Ако в тази вода сложите такива зеленчуци, след 30 минути те ще получат отрицателен заряд. И се изменя вкуса. Ето, виждаш ли, Инка, във вода, която е отрицателно заредена, ще си направим... Може ли да пробваме и един домат? Вярно, че той е особен, той е между плод и зеленчук, кисел се води. Можем ли да пробваме той как е? Вие казахте, че не сте пробвали домат, ето сега да пробваме. Пробвали с помидором, сейчас попробуйте. Вот так как он кислый. Тъй като е кисел, видите, и той дава, хоть и свежий, но въпреки че е пресен, да, но няма още. Он не берет. Не става. Но его тоже можно, если сделать сок. Но ако се направи сок, можно его тоже може зарядить. Да се зареди отрицателно. Така, това продължава да ни зарежда. Инга, ще пиеш след малко отрицателно зареден сок от тиквичка. Да обобщим на финал, докторе. Искаш ли да се опиташ и внимателно да го махнем? Ако искате да даш. Трябва да го почиста по някакъв начин. Ще го почистим с една четчица, леко да не хрумче някаква... Добре.
Така. Да обобщим. Добре е да ядем съвсем прясно откъснати плодове и зеленчуци, които са с отрицателен заряд, но тъй като градският човек почти няма такава възможност, най-добре да пием отрицателно заредена вода, като говорим, че това не е лечението, за което с вас говорихме, а това е поддържането на организма, на имунната ни система в кондиция, вкарването на енергия в организма ни. Така ли? С ионизатор обикновено може ли да се случи това преобръщане на водата от положително в отрицателен заряд? Воду из положительный в отрицательный. Обычным ионизатором. Для этого есть определенные ионизаторы воды. И има си просто ионизатори на водата за тази цел. Сега ще видим. Минус виждаме вече веднага, докато беше... Ай, с други да измерим. Минус 49, ние го видяхме и на първи... Ого! Я да видя, какво стане? 400-500. Минус 500. Это в хорошем смысле атомная бомба. Това е атомна бомба в добрия смисъл. Чудесно. Инка, виждаш ли? Нямаше нужда да ходиш да береш пресни плодове и зеленчуци. Можехме с удоволствие. Благодаря ви. На здраве ви казвам и на вас благодаря. Спасибо вам тоже.